да обърнем внимание и на една новина от световна величина, защото днес една от най-великите поп-групи на всички времена се завръща с нов албум след 40 години. Агнета, Бьорн, Бени и Ани Фрид се събраха отново заедно, за да запишат 10 чисто нови песни. Албумът «Вояж» от днес пътува към милионите фенове на групата по света, а до година на специална арена в Олимпийския парк в Лондон предстои да се състои грандиозното шоу, което ще е с аватари. Аватари, да. Нали, групата Ава, за тези, които не са разбрали. 800 аниматори, 1000 техници. Компанията на създателя на Междузвездни войни Джордж Лукас се грижи за шоуто. Може да си представите, ще бъде звездно. А как ще изглеждат аватарите, разказва Георги Тошев. Хората често говорят за това. Дали е възможно да създадеш или хора живели в миналото, или хора в техните младини. И ние създадохме ABBA в техния разцвет през 1979 година. Ние ги създаваме като дигитални герои и след това ще използваме хора в костюми с сензори за движение, за да ги анимираме и направим абсолютно истински. И това започна първо с сегашните ABBA. Записахме техните движения и това оформи основите на целия проект. Гръбнакът на проекта. Агнета, Фрида, Бени и Бьорн се качиха на сцената пред 160 камери и почти толкова гении на визуалните ефекти и изпълниха всяка песен в това шоу до перфекционизъм само за 5 седмици, хващайки всички маниери, всяко движение, тяхната душа. И това се превърна в магията на това начинание. Това, че когато хората гледат това шоу, то няма да бъде просто версия или копия, или четирима души правещи се на ABBA. Това всъщност ще са те. Това, което ще видите, когато дойдете на шоуто, ще бъдем ние. Четири от глобалните студия на Industrial Light and Magic работят по проекта. Екипът със сигурност ще бъде някъде между 500 и 1000 световни творци. Бяхме в Лондон преди 3 години. Тогава казах на Бьорн, мислиш ли, че ще е разумно да се опитаме да направим тур от това нещо? Защото това технически е изключително трудно. Екраните, звукът, цялото осветление. Кажи, защо не го направим тук? И той каза, ами нямаме арена. И аз му отговорих, ами можем да построим. Лондон е градът. Предизвикателството винаги е било да слеем дигиталното с истинското. Да направим така, че дигиталните ABBA да се материализират, да дойдат в истинския свят и границите между тези два свята да изчезнат. Нашият директор Бейли Уолш трябваше да разбие този код. И колкото и просто да звучи, той го направи със светлина. Тя е връзката. Светлината, аудиото и тази среда ще бъдат едно уникално пространство, което няма да е нито материално, нито дигитално.